Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Skywars в Centrix Network. Ще сложа IP в описанието, ако се сетя, ако не може да го намерите в интернет сервера, не е премиум, което значи може да играете абсолютно всички. И така, за тази работа аз съм в момента с името на Дани, понеже някой се е регнал с името ми. Добре, вадиме братвото, дано намериме златна ябълка, защото... Едно че е лошо. Имам достатъчно опит в сървър, играл съм изключително много, знам абсолютно всички карти и знам, че направо ври екипи от хакери, така че трябва да бъда на штрек просто и да внимавам изключително много. Златната ява, коп, яйцата, третия чест, ето го. Така. Тази карта е една от най-ОП картите. На мидъл има страшно хубави неща. И трябва да побързам, ако искам да си ги взема, защото някой, ето като тоя там пич. Стига бе, брат, стига бе, защо? Хора, писа ми просто някой... Опа, то пич стигна до мидъла край. Това е, GG. Свърши се то пич, сега ще ни разбие. Освен ако не го бутна нещо в гръб, няма как. Така. Аз обаче ще мина от тук за всеки случай. Надявам се да намеря нещо хубаво. Поне златни ябълки да взема още, защото само една няма да ми стигне. Така. Добре. О, Diamond Chestplate! Вау, каква изненада само. Супер изненада. И да, като цяло това е. Малко ябълки. Така да се огледаме първо. Ще му построя път на този до острова и направо ще използвам неговия път. Проблемът е, че то пичо тук може да ме види обаче. Ако е хак, направо мога да си кажа, че е свършено с мен. Защото няма да имам никакъв шанс. Какво е, брат? Няма да дойда, ти качен ли си? Сега ме дебнеш сигурно, а? Дебнеш ли ме? Каква слава имам ли? Ако имах лава, можех да го изпържа много мазно. Така, пътят ми е готов. То спич сега разбира за ОП честа. То спич сега разбира за ОП честа. И то е хак. Да, то е хак, защото ме кълцаш от 15 000 метра. Ужас. Добре. Втора игра. Отново на същата карта. Да се надявам, че този път ще имам повече късмет. Като гледам обаче с бронята нямам много късмет в началото. Охо, добре. Каската обаче. Така. Имам и броня. Третия чест, така. Де са ми го праснали, бе? Оф. Ето го. Охо, добре. Diamond chestplate и Diamond каска. Супер. Брат, моля да се бъди така добър и не ме поглеждай. Тук само гледат да вземат някакъв кил. Аз мога да се дай да кемпя до края, но... На мен това не ми е цота. На мен цота ми е да спечеля като човек, който може да играе, а не като някакъв ретард да се крия. Защото съм виждал такива ретарди, дето постоянно се крият. И така печелят игрите. Защото на другия човек му мръзне просто и той се хвърли. Но аз не искам да бъда от тия. И не искам клипа ми да е някакъв булшит. Добре, стигнали до мидъла, мога да кажа, че това е чисто GG. Така. Само се молете да има пънч. Леле, мале, някой ме изпревари. Мале, пич, дано не си взел хубавите неща. Дано не си взел хубавите... Мале! Добре, остава ми е Power петичката и Punch тройката, супер. Много ябълки. Брава шатнес двойка. И каска ми остава. Добре. Оф, пич, чакайте две каски. А, брат, защо бе? Значи Power петичката, Punch. Така да си ги нагодя. 58 ябълки. Е, брат, защо трябва да ми взимаш нещата?
Значи кой беше... Това беше Power-а. Така. Така, то спадна. То само да го оцеля и отиде на майната си. Брат, нали знаеш, цела ли те свършено и с тебе? Направо ще ги направя на каймави, казвам. Както още ми вземе нещата. Та игра ще ги размажа. Охо, кофа слава. Аз как хубаво ги използвам. Направо... Лад, защо лъка ми... Ти разбия главата, само слух, брат. Само слух, ще ти разбия главата. Ох, малко като ретрат. Когато се биеш без златна ябълка, просто лавата ти спасява душата. Това беше ракосъм. Али аж бе? Абе, тука някакъв бро май дойде. Nope. Нямам кирка. Останахме тримца само. Единия пич, дето се опитах да го убия, той пък вече ми избяга. Направих иначе към 3 кила някъде. И ей, това е сега единственото гадно. Просто търсенето на стъпи. Тоз пич е дошъл до моя остров. Предполагам, че... Ох, тук много мазо мога да ме убият сега. То пице се му уби. Мисля, че този е в тая кула. Не, че мисля. А и ми го чувам. Ауе, те фака ми ретарда вътре запушил с... Брат, пускам шифта. Просто ще те факам и... Предпочитам да умра, отколкото да чакам някакъв... Между другото в сървъра няма fall damage. Което е яко. Къде си е, брат? What? What? Какво? Какво? ОМГ! Супер! Хора, само на мен е бъгнало. Представете си, е пас тъпия късмет. Значи влизам и всичко си е нормално, хората си вътре, играят си. И само мене ме изхвърли. Пас си факания късмет имам, често. Тъкно ще спечеля и ще ме изхвърли. Поне не знам дали ми зачете киловете, после като изляза ще видиме след тази игра. Оу! Две диамантени неща. Плюс меч 3. Аз имам обаче брадво. Чакайте, 9, 7. Брадата си използваме. Така. Къде? Това го направих като пълен ретап. What? Чакайте, искам да се бия с меча. Happy New Year! Happy New Year! Направихме му наистина Happy New Year. Ох, мидълът ми е много далеч. Аз съм точно... Ай, брат, няма да му цели. Чакайте да се запуша лавата, че тук много път съм клепал в нея. Кофа слава имаме ли? Ох, долу, не знам. Я.
Не, брат! Не, не дай, не дай! Аз съм малко наго същество. Добре. Обехме го! Тъй. Сега мога съвсем спокойно и най-нагло да тръгна към мидъла без никакви проблеми мисля. Който му цели просто да изсъхне жив. Айде, де! Йей! Фак! Бай-бай! Златни ябълки. Вода, трябва ми кова слава. Така, шарпнес. Това ми трябва... Кова слава. По ретарския начин. Чакайте са. Като нямаме кирка, ще копаеме. С ръце, по-скоро с меч. Четирима сме живи. Така. Ей, брато! Хак! Или какво? Защо не падна? Може би, защото си беше сложил щита или нямам идея. Оф. Чайте да взимам яйца и всичко. Та карта единствено заради това я мразя, ще трябва да чупя над някои честове. Но, какво такова, бе? Тук имаш ли? Не. Още някакъв умря. То спиче на моя... Не, не, не моя. Врат, не мога да оцеля, бе. Ох, чакай, ти спусах още един чест. Момент. Само тук да убера топките. Ето тук отзад има още един чест. Добре. Заредихме се с много сняг и други глупости. То спичко тръгне. Тръгни, брат. Понякога има ендер перли, което ме радва. Останахме само ние тримата. Айде, пичове, не мога да ви чакам. Оф. Към кой да дойде от двамата? Към никой нямам някакъв път, трябва да го строя. Брат, караш ме да правя глупости. И ще ме стреляш, нали? Ще ме стреляш, защото си нагъл. Виждам ти тъпите снежни топки в ръката. Ти идиот ли си? Какво направих аз, бе? И какво? Ти бавен ли си, къв си? Ай, брат, няма да ме бутнеш, не разбираш. Аз не съм си взел обаче... Оф, не съм си взел блокчета. Айде, остана само ти. Ай, сега ще дойш ти пръсна джуката, обещавам ти. Ако не предната тая игра, поне ще я спечеля, сигурен съм. Само ако стане пак така направо... Брат, нали знаеш, че няма как да ме бутнеш? Какво си готвиш тъпите топки? Махай се оттам, бе. Балха.
Брат, казах ли не... Казах ли да се махаш оттам? Ще убия без да съм стигнал, казвам ти. Аре бе. Почувствам тука хора. Опа. Пак ли ще трябва да се връщам за две блокчета? Сериозно ли? Брат, разкарай се от тука, ти казах, ти... Няма да си тука. Оф, какво... Какво правя? Брат, изчезвай, бе. Ще те удавя, ти казвам. И сега гледайте как няма да ми стигне за няколко блокчета. Честно казано, не знам дали той има снежни топки. Или каквото и да било да ме стреля. Но... Играл съм достатъчно в сервера и... Знам само едно, че ако нямаш блокчета, по-добре се... Нали, вземи си, защото... Ох, така. Те ще свършат работа. Казах ти, разкажи се! Килаурата ли си включил, бе, идиот? Ти ще умреш само заради нея. Абе, брат, ти бавен ли си, бе? Не мога да те разбера. Оу. Оу, усещам кил аура. Пич, ти на много силен ли ми се правиш? Айде бе, ретардче такова! Умри! Животно ретардско! GG хора, сега ще ви покажа и статистиката, виждате, имам 29 победи и 157 кила. Това всичко се е на соло тук, защото няма тимки. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесало, оставете ми коментар и се борите с моят канал, за да намислите всеки ден. Боли, чак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!